Здравейте! Аз съм Краси и днес ще ви разкажа малко повече за карта Multisport. Какво представлява, как и къде да я използвате, какви са видовете карти и защо над 100 000 служители в България вече спортуват с нея. Ще ви споделя и няколко интересни, но малко известни факта, свързани с Multisport. Независимо дали сте притежавали или сте чували за картата, сега ще ви разкажа как да се възползвате максимално от предимствата, които тя ви дава и как да вземете най-доброто за себе си. Карта Multisport е карта за спорт на принципа на месечен абонамент и се предоставя благодарение на вашият работодател. Тя ви дава ежедневен достъп до повече от 1000 спортни и релакс обекта в цялата страна. Всяко посещение е абсолютно безплатно, а избора от активности е повече от впечатляващ. Да, точно така. Можете да избирате от над 500 вида активности, от традиционните фитнес, бойни изкуства, йога, групови занимания до тенис, плуване, различни видове танци, спа, солни терапии и много други. Колкото до сезонните ни активности, и те също са изцяло покрити от картата и ви дават възможност през зимата да прекарате време с вашите близки, на някои от зимните парзалки, с които работим, или просто да релаксирате в някой минерален басейн. А колкото до летните месеци, всички обичаме да прекарваме активно време навън. Да караме каяк, а защо не да се качим на ветроходна лодка или да опитаме нещо ново като уейкборд, водни ски или просто почивка край някой басейн през лятото. И това са само една малка част от възможностите, които картата ти дава. Освен безплатните посещения, имате достъп до изключително интересна мрежа от допълнителни отстъпки в магазини за спортни стоки, хранителни добавки, масажи и вълнуващи екстремни спортове, като рафтинг, парапланер, делтапланер, пейнтбол и много други. Сигурно се чудите как и къде можете да разгледате всичко, за което ви споделих. Тук е момента да ви разкажа малко повече за мобилното ни приложение My Multisport, благодарение на което нямате нужда от пластика, а вкарвате картата си директно в телефона, за да е навсякъде с вас. В него може да разгледате цялата ни мрежа от спортни обекти, независимо дали сте избрали да преминете към дигиталната карта или да използвате своята пластика. А най-любимата ми функция е локация на живо, която ти показва обектите близо до теб. Сега ще ви покажа как точно бихте могли да я използвате. Влизате в мобилното приложение и избирате жива локация, като по този начин можете да се ориентирате за всички обекти, които са близо до вас в момента. Ето аз, например, си харесвам Next Level в Парк Център, който виждам, че е на 900 метра от мен. Идеално. Отварям профила на обекта и първо виждам снимките на залата. Изглежда много добре. Доста е просторна. Цъкам на таб активности и виждам, че приемат Multisport и Multisport Kids. Разглеждам активностите, които предлагат. Супер, има голямо разнообразие. Аз мисля да се спра на добрия Star Fitness, но ако харесам някоя групова активност, ще вляза в таба с информация, ще цъкна на уебсайта на обекта и ще прегледам графика. Така, след като съм избрал спортен обект и активност, вземам си картата, сака и отивам към залата. Вече знаете как да се намерите най-близката спортна локация. Нека ви разкажа и малко повече за видовете карти Multisport. Започвам с двете карти, между които вие може да избирате. И каква е разликата между тях? Карта Multisport Lite или леката категория в спорта, както ние наричаме, ви дава достъп до мрежа от 450 спортни обекта, като е фокусирана в 5 основни групи активности: фитнес, плуване, бойни изкуства, танци и аеробни занимания. Тази карта е изцяло фокусирана върху спорта, за разлика от Multisport картата, която ви дава възможност да избирате обекти от цялата ни мрежа и активности. С нея бихте могли да се възползвате от допълнителните отстъпки и сезонните ни активности. Освен картата за вас, можете да предоставите тази страхотна възможност за спорт и на вашите близки. Приятел, съпруга, съпруг, вие решавате. Вашата карта трябва да е активна, за да можете да добавите към нея допълнителна карта за ваш близък. Освен това, има страхотен продукт и за най-малките. Карта Multisport Kids. Тя дава достъп на вашите деца до най-разнообразна мрежа от детски спортни обекти и активности. Допълнителната карта ще бъде същата по вид като вашата, като можете да вземете една карта за придружител над 16 години и до 2 карти Kids за вашите дечица. Детската карта е страхотно решение за всяко едно семейство, както от гледна точка на бюджет, така и от гледна точка на разнообразие, защото дава толкова много възможности. Плуване за бебета, трамплинни паркове, въжени градини, групови занимания, тенис, солни стаи и още много възможности, с които да запалите интереса и на по-малките към спорта. Аз избирам Multisport, защото ми дава достъп до най-голямата мрежа от спортни обекти в България и избор от активности. Удобно е, изключително лесно и не на последно място. Изгодно.
Да, спестявам и средства, защото не избирам активности спрямо месечния си бюджет, а спрямо интересите си и спортувам всеки ден, без да се налага да доплащам абсолютно нищо. И за финал, обещаните няколко малко известни факти за мултиспорт. Мултиспорт вече има над 1 милион души, които живеят активно с картата. В рамките на един и същи ден можете да използвате картата за спорт и отстъпка. Например, отивам на плуване и след плуването с картата получавам отстъпка от масаж. Предполагам, малко от вас знаят, че картата дава възможност и за спортни игри, идеални за събиране след работа с колеги и приятели. Най-много обичаме с колегите да отидем на билярд или пък на боулинг след края на работния ден. Последно бяхме в Playground, в обекта им в Paradise Mall. Разгледайте цялата ни мрежа от спортни обекти на locations.mymultisport.bg. Ако все още нямате карта Мултиспорт, обърнете се към своя работодател, за да я заявите още сега. Живейте активно! С Мултиспорт е лесно!